Агро ТВ следва прогнозата за времето. Днес ще бъде с променлива облачност, ще има и слънчеви часове. След обяд, слаб краткотраен дъжд ще има на отделни места в планините. Максималните температури ще бъдат между 22 и 27 градуса. Преди обяд над източните райони от Балканския полуостров на отделни места ще превалява дъжд, но ще спре и облачността ще се разкъса. Над западните и централните части от Балканите ще е предимно слънчево. След обяд ще се развива купеста на места и купесто-дъждовна облачност, но само на отделни места в Хърватска и Сърбия ще превали. Над Централна и Източна Европа облачността ще е значителна. След обяд на много места ще има валежи от дъжд в отделни райони, интензивни и придружени с гръмотевици. Над Скандинавския полуостров, Прибалтика, Дания, Бенелюкс и Западна Германия ще бъде предимно слънчево. Над британските острови и Франция ще преобладава облачно време, но ще е почти без валежи. Над Пиренейския полуостров и Средиземноморието ще бъде слънчево. Какво ни очаква и у нас през идните дни? В неделя преди обяд ще има и слънчеви часове, но около и след обяд облачността ще се увеличи и на места, главно в Южна България, ще превали и прегърми. Максималните температури ще са между 21 и 26 градуса. В началото на новата седмица от северо-исток ще проникне хладен въздух и температурите ще са по-ниски от обичайните за края на месец май и началото на месец юни. Отново на отделни места ще има краткотрайни валежи, в отделни райони ще е съвременно интензивни с гръмотевични бури и условия за градушки. Такова ще е времето от целия ни екип. Приятни почивни дни!